Здравейте! Както ви казах, беше 8:20, сега е почти 10. В момента при нас часът е, да видим, да погледнем колко е, 10:14. Беше 8:15. И 20 беше, да, и 20. Така или иначе, сега пак правя видео, защото обичам да ги правя видео. И сега ще ви покажа моите неща. Първо, вчера тати ми взе от билата. После вчера тати ми взе от билата един тоблерон. Ето го. Тоблерон. И той е много хубав. Ето тук пише с какво е. И така, сега ще ви покажа моите придобивки за училище. Това е моят куфар за училище. Сега само да седна и да тръпна. Опа! Той пада, защото при мен тук е хускаво. Сега не знам дали така ще падне. Така ще падне. Но няма да стане тук да седна. Не знам, тук така ще го подпра. И лампата. Пак не се вижда, но не знам къде да го подпра точно. Сега ще ви покажа моите неща. Сега в момента не виждате. Само трябва да си взема поставката за таблета ми. Само да попитам тати къде ми е поставката за таблета. Но може би няма да ни е нужна. Така мисля. Но ето. Така. Сега ще ви покажа, както казах, моите нови придобивки за училище. Вече 15 септември мина и вече са ми накупили нещата, има и раница, но все още няма да ви показвам. Ето ме, вече ме виждате, нали? И да, така. И сега ще ви покажа моите придобивки. Така. Така, ето го първото ми нещо, което баба ми го взе преди 2 дни. Това е блок номер 4 и е с 100 грама. Корави са, значи, не са от меките. Почти картон са. И тук са 10 листа. Това е другото. Другия блок, той пак е номер 4, пак е с 100 грама и 10 листа. Нали? И още нещо имам за училище, което ги слагам на моята раница, защото аз съм фенка на Сой Луна, които щях да ви ги показвам. Ето и е моята изрезка на Сой Луна. Това е Луна. И това са нейните кънки. Тези баща ми и баба ми ще ми ги вземат. Още имам и много дребни изрезки, но не знам дали ще ги видите. Да, то ще вижда се. Ето я Луна, тя тук се смее. Да, тази снимка е само сама. Мисля, че ще е с Матео, но не е. Тя така беше
сложна една снимка с Матео. И ето я последната ми изрезка, т.е. предпоследната ми изрезка. Тук е тя като се смее. То на всичките и тази ми е най-смешна. Сега да продължим още какво са ни купили. Аз нося папки, за да не ми се намачкат учебниците. Ето ми е първата папка. Тя е много хубава. Много са удобни папките, но по принцип аз обичам без, защото по-така по-бързо ще мога да ги изкарам. Това са тези две папки, дето сега, които ще ви ги показвам, с по български и по литература. Тази ми е по литература, розова е, само че не се вижда, ето розова е. Аз обичам да нося розово и жълто. Ето я по български. И тази много красива папка, жълтата. Ето я, много е хубава. Трябва просто да ги закачавам, защото така ще се задържат повече. А и те, вижте, не са много издръжливи. Баба ми ги беше взела преди няколко дни, но се развалят, както тази ми се развали. Не се закопчава. Но както и да е, аз няма да я ползвам много. Извинете, че ще се скрия за малко, но стикерчето ми не се го нападне. Така, сега ще ви покажа моите тетрадки. Това са едните ми тетрадки. Тази първата е на мини. Ето и от руката, тук кара тротонетка, а отдаде кара, отдаде са двете приятелки, Дейзи, Мини и Дейзи. На мен ми беше любима Мини. Тя е много красива. Следващата е тетрадка Речник. Тя ми е по-английски. Сега ще ви я отворя, но аз не погледнах. Аз мразя такива тъмни листи, защото химикалите ми спират да пишат понякога така. Тази ми е другата тетрадка. Тя също е хубава. Тук Мини кара колело на плажа, както виждате. А пък тук Дейзи кара скутер. Ето скутер. А тук Мини е на бич, на плажа. Аз ви ги казвам някои думи на английски. Така, тези тетрадки много са красиви. Особено на мен ми е интересно. Аз харесах тази най-много. Пише Лове. И ми хареса това, че са с бели листи. Обърнала съм тетрадката на брата, но само дето се отбелязват листите, но това на мен не ми пречи. Все пак е бяла. И тази също много ми е хубава. Имам една по математика. И тя е същата. Много ми харесват нещата за училище. Сега ще ви покажа и моите подвърси. Те са поне няколко. Сега да ви ги отворим. И сега ще продължим с моите неща. Ще ви снимам и раницата ми, защото тя е на гъбо. Аз обичам да нося на гъбо, но лошото беше, че когато взехме раницата, нямаше колелца. Аз обичам раници с колелца, заради това
трябваше да вземем раница с колеца, но нямаше. Той имаше, но Леля ми не искаше. Така, сега ще ви покажа моята раница. Така. Ето я. Тук пише Габо. Ето я тук отвътре. Това са ми ножица. Първо е този тефтер, който го добавихме към него, защото си приличат много само. Това ми е ножицата, това ми е другата ножица, такива химикали, линия и аз си слагам и диадема за училище, защото ни пада косата напред. Следващия джоб сега ще отворя. Аз имам специална малка папка за бележника ми. И ето го моят НССР. Аз го избрах да си допада с раницата. И то точно същия излезе, че е. И тя тук е много дълбока. Сега ще ви я покажа. Ето. Много е дълбоко, не мога да ви покажа. Но мои стикери не е паднал да. Имах много любими стикери на раницата си наследно, защото те ми предложиха. Ето тя и изпълката, откъдето си отварям другите джобове. Не джобове, но ето тук отзаде. Сега мога да го отворя тук отзад. То трябва и да се отвърти. Ето го. Той се затваря, закрепя си и се заключва. Така. Защо сметиш, бе, баба, толкова? Тати светна. Ай, Ничка. Това е, чао!